Тъй. Здрасти. Сега, както ви бях обещал за крема чугун, сега малко по-сериозен ще бъде, няма да се легая. Вече е готов. Простояли са билките вътре заедно. Ето. Чай да се вече, те са чушки. Питерят кое. Мирише много яко на какао и още други билки. Така, набързо само ще покажа какво правим. И после вече, когато е готов, ще направя ново видео или пък ще пробвам в едно видео да стане. Не знам какво стане. Така сега. Слагаме. Огньовите горят. Както забелязвате. Огньовите горят. Билките. Така. Наливаме го. И те. И дето станеш го долея с... И ще го направя втора цветка вид. Нали, за габрат си може да има клиенти. Нали искат да е. Шегувам се. Така. Другото, което е. Аз в други клипове, ако видите, което съм направил един крем дона, това е заготовка за крем дона. Но в случая ще го ползваме за този крем. Това е масло от авокадо с екстракт от магданоз. Влезте в групата Билкарница Ива или последвайте страницата Билкарница Ива във Фейсбук и ще ги видите как съм го правил този екстракт. От близо един чувал излезе 140 мл екстракт от магданоз. Знаете, магданоза зарежда яко батериите. Наличието на голямо количество витамини действа по този начин. Така, маслото от авокадо също в предното видео си го гледа, ако горе. Това е много хубава съставка. И другата съставка, сега ще го налия. То, че много стана, ще има за всички. Така. Една съставка, която другата бях за умишлено, не казах. Къде да се види. Това е бабите зъби. Така. Това е много ценно. После ще го налея. Баби зъби. Стои отделно. Малко да се стопли, тогава ще го налея. Да се стопли тази течност. Ще я налея. Защото вътре има мед. В случая няма да го загряваме до 60-70 градуса. Не повече от 30-40 градуса ще го загреем. Доливаме екстракта от баби зъби, нарочно стои отделно. От сега да си мъжката сила. Мъжът трябва да е сам да си върши работа. Ще го налеем после, сега да не стават 15 клипа. И така. Къде са, и подготвил съм и тиричните масла. Така нарочно съм ги изкарал да се похваля, че имам много ми тирични масла. Още имам, ама така е. Когато всичко е готово, ще го приготвя крема, ще го налея и ще продължа с нататъка. И тъй. Връщам се след малко. Я да видим сега. От 2 часа стои на пауза. Дано сега, тук бях се намесил. Така трябва да се вижда всичко. Вече нещата са готови. Така, трябва да го виждате крема. Където в такива мандалки, в кутийки тип сърчице, розово, червено, нали, шал. Само да кажа, че може да се опаковат и да се направят картички. Жена ми, съпругата ми Христина, много хора я познават. Тя ги прави със специално послание, и за рожден ден, и за повод, и за безповод. В групата съм ви качил Билкарница Ива, в страницата Билкарница Ива, потърсете в Instagram, в YouTube, или пак Билкарница Ива, навсякъде ги има. Така, само да видя как съм се обарнал. Нали, купих си костюм, нямаше да го глупости, ама не мога на плейбой, зайчето плейбой, ама нещо не ми стана. Тъй, че съм малко тип браконьерски. Билкаро горски едишън. Така. Кремчето
и в сайта biocard.eu, там пише нарочно за такова, ще бъде качено и ще обясня на всеки, когато го закупиш, ще обясня по-отделно как се мази, даже съм разпечатал съм точни инструкции, къде са енергийните зони, ерогенните зони на гърдите, между гърдите. Ще обясня точно, дали горе-долу всеки вече само се действа. Нали. И само да кажа, че крема е леко мазничък, като се омазните, после трябва ритуално да се изкъпти заедно, за да може всичко да се бъде в пакет. От кремчето до сапунчето и обратно. За да може да... Но мирише страшно. Така, пак почна да прекарам глупости. Така, пак казвам, biocard.eu, влезте, ще видите за картички за повод и без повод. Жена ми ги прави с послание, с лично послание, бъде за всеки. Нали, съответно всичко се заплаща сега. Няма как сега. Единствено безплатно давам на жена ми от кремчетата. Защото аз да се възползвам, само няма хората. Сега мирише се на хубаво пак и жена ми да не ги ползва. Те глупости говоря, дано да се забавляват и да ви бъдат от полза наистина, повярвайте ми. Направете го. Така. Ако има въпроси, знаете как да ме намерите. Чао за сега.